Здравейте и добре дошли на полето на родовото знание в страницата Родолечебница. С вас е родов терапевт Павлина Дянкова. Днес ще ви поговоря на една тема, която е доста актуална, интересува повечето от нас, а именно защо не всеки получава и усеща силата и подкрепата на своя род в живота си. Мнозина желаем да имаме силата и подкрепата на своите предци. Разбира се, и всеки разумен човек го иска това нещо. Иска да запази, да умножи, да предаде на потомците това, което неговия род е създал. Въпросът, който бих ви задавал обаче преди всичко е: вие като членове на вашият род, какво очаквате от него? Какво очаквате от своя род? Смятате ли, че той може да ви помага? Можете ли да разчитате на него? Смятате ли, че можете да получите сили от рода си? Можете ли да разчитате, че вашия род ще ви избави от неприятностите ви? Как това може да се случи и какво е вашето лично отношение към рода ви? Вашия личен принос към рода ви? Накратко само искам да вметна в самото начало какво представлява рода. Рода си го представете като едно живо дърво. То е енергоинформационна структура, която живее според свои собствени закони и основното за него е да оцелее и да увеличи силата си. Представете си го така: да се превърне от една млада фиданка, едно младо крехко дърво, да израсне в годините, да се превърне в едно могъщо дърво с стабилна коренова, солидна коренова система, с стабилно стъбло и с красива корона. А пък след това да се превърне в цяла горичка, защо не и тя да се превърне в стара, могъща, хилядолетна гора. Ето това е задачата на всеки един род. Затова рода на всеки жив човек притежава знание и сила, като мъдрост, любов, късмет, благополучие и множество други ресурси. И тези ресурси са били разработвани и придобивани от нашите предци в продължение на векове, дори на хилядолетия от нашите предци. Така че, когато рисувате картината за своя род, опитахте ли да си представите това могъщо дърво, което един ден ще бъде могъща гора? И когато заговорих за всички тези ресурси, като любов, мъдрост, късмет, здраве, благополучие, всички тези ресурси в рода, те се разпределят между членовете на същия този род, между кръвните роднини и тези, които са приобщени от рода. Какво обаче, ако във вас битува вярването от типа: аз нямам семейство, или имам семейство, но нямам пари, нямам достатъчно пари? Или твърдение от типа на попадам се на неприятни отношения и хора, често губя или сменям работата и дома си, нямам достатъчно средства, нямам деца, не мога да съградя правилни партньорски отношения, или пък ако това се случи, децата ми умират в ранна детска възраст. Друго такова твърдение: работя много и строя, търся непрестанно и се старая, добър човек съм. Но от един миг нататък всичко се разпада, нищо не остава.
някой все едно идва и ми го взима или ще го загубя. Защо това е така? Защото, простичко обяснение ще се опитам да дам, защото предишните поколения са натрупвали много разрушителни емоции. В това число и ние, като живи представители на рода, също в нашия съзнателен живот го правим. Натрупваме разрушителни емоции. Те остават в нас затлачени, непреработени, несподелени, неизказани, нетрансформирани. Това са, например, страхове, обиди, обвинения, различни деструктивни такива вярвания. Всичкото това нещо се превръща в един отрицателен енергиен ефект, да го нарека, и блокира, като че ли пресушава, отменя всички потоци в рода, а пък те представляват родови ресурси, грижливо събрани от предишните. И тази негативна енергия, тя се, натрупвайки се дълго време, поне 2000 години, но най-много е пострадала през, да кажем, последните 200-300 години. Сега, ако се замислите, ако за няколко секунди мине през главата ви цялата тази мисъл, какво усещане ще остави в вас? Сега, аз днес няма да се спирам изобщо и не е тема на разговора. Защо тези емоции предизвикват такива и такива последици? Защото и ние самите го правим, но най-важното е да се разбере, че никой, освен нас живите представители и членове на рода, тези, които живеем, активно се трудим, няма да може да освободи ресурсите и рода си и да може да се облагодетелства лично в своя живот и да ги отключи и да ги предаде към потомците, към децата, към внуците, към правнуците. Ако това не се осъзнае и не се действа, не се работи по него, то тогава вашия род просто ще изсъхне. Той започва да залинява, започва да съхне, да вехне и рано или късно ще погине, ще изчезне. Основният ресурсен поток в рода, това е потока на любовта, около който се формират и другите потоци. Ако говорим за понятие като красотата в широкия смисъл на думата, този поток е тогава, той се проявява и той се усеща в живота ни тогава, когато всичко в съществуването ни е достатъчно. Нашата душа е щастлива. Ние сме в състояние на доброта, чувстваме се на мястото си и можем да работим и да използваме тези ресурси, да ги приумножаваме и да оставаме за следващите. Само ще отворя една скоба, че в рода има 7 потока, за които обаче ще направя отделно видео и там ще поговоря по-подробно и за тях. Сега обаче се опитваме да разберем защо родът спира да помага на някои от членовете си. Дори ги прогонва и защо при някои роднини всичко върви добре, гладко, леко, като по вода, а пък при други някакси се разпада. Има няколко причини за това, като мога да обобщя, че основният поток пак е свързан с любовта, за което преди малко говорих, потока на любовта. И това наистина е важно да се осъзнае, скъпи приятели, защото колкото по-малко любов имаме в рода си, толкова по-малко от роднините в родините ще има хубав и спокоен живот.
Тези роднини, които са по-силни, те ще привличат потоците към себе си и към своите потомци, разбира се. Пък тези, които са по-слаби, рано или късно те ще останат без нищо. Така че, като родов терапевт, ви питам, колко любов имате в себе си към своя род? Колко любов имате към своите предци, към своите потомци, към идните, към вашите деца, внуци, правнуци? Дори тия дето още ги няма. Колко любов имате? Колко обичате и уважавате семействата си във вашия род? С колко имате пречки, имате така обрани, нищожни контакти, би ги нарекла. С колко си говорите, с колко от тях умените добри пожелания и благословии. Защото с колкото повече от рода си имаме добри и честни, любящи отношения и връзки, открити, толкова по-силен ще бъде и потока на любовта, защото този поток, той се подхранва от всяко следващо поколение във връзките, които постоянно осъществяваме един друг в родовата си структура. Така че този поток, той е наше задължение, ние да го подхранваме и да го поддържаме, за да може той да расте и да остава добро наследство към следващите. Кога рода ни лишава от ресурс? Когато не правим нищо за своя род. Когато сме стигнали до определено ниво и успехи в живота си и всичките си дарби, ние трябва да си дадем сметка, че всички тия дарби, те са заслуга на нашия род. Защото да имаш дарбата да развиваш нещо, тя е придобита от предходните. Тя ни е дадена като дар, за да може ние в сегашното си въплъщение, в сегашния си живот да можем да я проявим, да развиваме. Възхваляваните и натоварени с свръхочаквания, собствени сили на фона на всеобщата мощна родова сила, малко звучи така нелепо, малко звучи като за едно капка в морето, капка в океана. Защото всички ние още от зачеването си получаваме ДНК-то на своя род. И с това ДНК се отключват нашите успехи, наши придобивки с помощта на тези дарби, които са закодирани. Ето защо, видите ли, неуважението към рода, загърбването на талантите, вместо да се разкриват и да се развиват, но, например, огаждане, да кажем, на мода, социални изисквания, оглеждане в мнението на другите околните, а не на собствения родов ресурс. Всичкото това води до прекъсване на потоците от рода към вас. В това число лични такива качества, като горделивост, егоизъм, високомерие. Това са причини, често те са неосъзнавани, но повярвайте ми, са доста силни, за да се затлачи силата и потоците, ресурсните потоци към даден член от рода. Тук мога да включа и фалшивата духовност, силна религиозност, фанатизъм, т.е. всичко, което е като крайности, крайни вярвания и крайни превъплъщения в нашия живот. Също спират потоците от рода към нас, към живите представители. Може би се питате защо. Естествено, като разумни същества, ние винаги обслужваме интересите на нашия ум и се питаме защо.
Когато човек не следва своята цел, силата се губи от рода му. Преди малко ви обясних да си представите рода като дърво и целта на рода от едно дърво да израсне в една красива, мощна гора. Това е целта на рода. Да осъществява и да се разраства в нещо огромно, нещо грандиозно, нещо стойностно. Така че, ако живите представители не обслужват целта на рода, а ние знаем, че всеки род е по-силен и е над всеки един член от рода си, то тогава, ако ние не обслужваме тази цел, то тогава ще бъдат прекъснати потоците и средствата към въпросния човек. И каква е идеята? Да се спре пропиляването на богатството на рода. Дори и това пропиляване, това опропастяване да е неосъзнато, дори ако щете да е понякога от най-благородни предлози или каузи, тогава ще спрат потоците, за да не се стигне до разпиляване. Сега, има една максима, да я нарека, една фраза, която ние, родонавтите, използваме, в която се казва, че ако раздаваме от рода си, това важи за всеки един член. Ако живите членове раздават от рода си, те ще станат светци, но в същото време ще се превърнат и в безродници. Защо е така? Защото ние разполагаме с определен ресурс. И ако този ресурс ние го раздадем за света, па макар и с благородна цел, то тогава не остава нищо, с което да захраним нашия род, който идва след нас. Такъв пример е рода на Апостола, защото той е използвал силата на рода за благородна кауза, в крайна сметка за една по-възвишена цел, но ако проследите неговият род, ще видите, че следващи почти няма, защото няма ресурс, който да се захрани. Така че рода дава всичко на децата си и им помага. Важно е само да осъзнаем себе си като принадлежащи от този род. Важно е да осъзнаем истинската си цел, нашето точно място в рода, задачите, които овластяват това място. Въпросът е тук какво да се направи. До тук говорихме за причините, защо спират потоците, защо не ни върви в живота, защо рода спира подкрепата и силата си. Хайде сега малко да разкажа и за това какво може да се направи. Когато един човек мисли за себе си като клон от мощно родово дърво, той никога няма да пресуши своите живителни потоци, от които да черпи, от които да живее и да се развива, които го подхранват и които го развиват. Защото когато човек вземе мястото си, то е ценно за своя род. Защото такъв клон на рода е жив, пренася потоците и ги предава по-нататък, запазвайки ги и размножавайки се. Например, когато един мъж дойде време да се задумява, той възстановява иерархията в себе си чрез новото си семейство. Той започва да се подхранва от даровете на предците,
провеждайки ги през себе си и през потомците си, обогатявайки ги със своята любов и знание и ги споделя с всички роднини, които са живи, отдава почет към предците си и предава тези дарове на потомците. Ако помогнете на предците си да освободят потомците, следващите, от затлачвания, тогава и вие самите ще имате сила и тази сила тя ще се превърне във ваш ресурс, тя ще бъде на ваше разположение, но вие пазете тази сила, умножавайте я и я предавайте на потомците си. Научете ги и те да правят същото, да пазят своя род, да пазят знанието за рода си, мъдростта за рода си. Тогава те ще могат да запазят и да умножат неговото богатство. Важно е също да припомня, че във всички живи роднини е силата. И в тях се крие много енергия. Затова е много важно при живе ние да поддържаме контакт с тях, едни други да поддържаме контакт. Някой ще каже, да, ама ние сме на стотици километри един от друг. Всеки живее свой собствен живот. Делят ни градове, села, държави, сега в свят на глобализация. Това е нормално. Да, чудесно, но веднъж, два пъти в годината на хубави наши християнски празници, като Великден, като Рождество Христово, хубаво е да се събираме на една маса и да вечеряме, да си говорим, да се поздравяваме, да се благославяме. Разбирате ли? Да се помним един друг, да не се забравяме, да знаеме нашите роднини, къде са, кои са, как се казват потомците им, с какво се занимават, с какво се препитават, какъв е животът им. Защото ако това нещо не го знаем, ние се самоизвеждаме от този род. Връзките между семействата в него се губят и дървото в един миг ще се разцепи. То престава да бъде като едно цяло. С това е много важно да се събираме, да си говорим, да си разказваме с почет, с уважение един към друг. Да си даваме обичай и разбиране, в търсене на свои извори на родовите потоци, за да ги освобождаваме от забравата, от обидата, от претенциите, от алчността, от страховете, които ги спират да потекат към нас. Да махнем този бент, тези преграждения. Ето как се облагородява, ето как се обновява един род. През призмата на благодарността и на осъзнаването, ако щете и на прошката на някакъв по-нататъчен етап. Така че наистина хубаво е да бъдем осъзнати в нашите родове, защото тази осъзнатост, лишена от всякакви нисши характеристики на егото и на ума, това ще доведе до отключване на потоците към всеки един от нас. И не забравяйте, че само ние, живите, имаме достъп до това да отключим ресурсите към нас самите и към следващите, нашите деца, внуци, правнуци. И така всъщност нашите родове да процъфтяват и да бъдат дълголетни, да се превърнат от една млада фитанка, да чак в многовековна гора. Ето тук е ключа към успеха, силата и благосъстоянието на